Разкажете ни от колко години вашето семейство се занимава с изработка на мартеници, как се роди идеята, как се ражда идеята за различните видове мартеници? Ами повече, може би вече става 10 години, откакто се занимаваме с мартеници. Идеята дойде от съпруга ми и от неговата сестра, която също се занимава с мартеници. Тя вече повече години се занимава от нас. Започнахме с едно малко табло, постепенно започнахме да се занимаваме най-вече с традицията, което е вълната, като пижи и пенди, вълнени мартеници, пишкюли. След това започнах да се занимавам с свързващите елементи, които виждате отзад. Всичко е ръчно изработено, сами си го правим почти през целия сезон, през цялата година. Аз работя най-вече над тях, аз се занимавам повече. По-малката част остава за моя съпруг, той се занимава с вълната. Има ли вече търсене? Наближава се средата на февруари. Ами започват хората да търсят, най-вече за чужбина купуват, да изпратят, търсят вече най-вече да е традиционно, да е повече вълната, защото тя им харесва, тя им е по-хубава и наблягат най-вече на нея. Все пак им харесват и другите, но сега започва сезона. Сега вече ще влязат повече продажбите, надяваме се. Добрите да се раздвижи и да слезе по центъра да разгледа малко мартеници, които са ръчно изработени от нас, всички, които сме тук. Всяка година добавяте ли нови модели към предлаганото от вас? Ами да, гледам всяка година да добавя поне едно-две моделчета, защото то не може постоянно да ти хрумват идеи, но гледам почти всяка година да има по нещо ново, защото вече имам хора, които ме запомнят, които идват постоянно при мен и искат нещо ново и аз гледам заради тях да измислям по нещо ново. Цените спрямо миналата година при вас? Нагоре, надолу? Ами, нагоре са цените, защото много ни се дигнаха материалите, като най-вече вълната, много се дигна цената и няма как да ни се дигнат цените. Все пак гледаме да не вдигаме много, защото виждам, съдя по себе си, хората нямат пари, но не мога и да ги пусна много ниско, защото тогава няма да се струва за какво работя. Ние все пак работим да изкараме нещо. Ние имаме и разходи и тях трябва да изкараме. Нормални са цените, не мисля повече от това да ги дигам. Има ли вече търсене и кои модели мартеници са най-търсени към момента? За в момента брошките са най-продадени, нали, до сега. Имам голямо търсене, само че цените са малко по-скъпички така. Най-много търсене има на пижо и пенда и на декора, по-скоро големия декор. И вече може би към края на февруари вече почват и мартинчките. Учителите особено сега почват да взимат мартинчки за децата. Вие ги произвеждате? Как се раждат идеите? Защото виждаме доста разнообразни модели. Ами идеите си идват като цяло по традициите всяка една година. Почти едни и същи, има и нови модели. И всичко си е креативност. Колко време отделяте преди този базар за производството на мартениците? За по-големите мартеници може и две, може и три, може и повече седмици. Почва се към ноември, декември месец да се правят. Добре, какви видове мартеници предлагате тази година, освен стандартните за ръка? Какво друго има ново на пазара? Ами ново на пазара, по-скоро не, но има изобилие от брошки, както казах, декор за врати има и като цяло по-модерните гривнички в момента, които са без червен и бял конец.